Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Светозар Стоянов се интересува от това каква е причината за честото отпадане на автомобили в състезанията. Ами, то в последните години автомобили не отпадат толкова често в състезанията, както това се случваше в миналото. Причините са най-различни. Като в огромна степен бих казал, че напоследък специално причините са свързани с в немалка степен липсата на време за изследване на конкретни компоненти, защото в модерната Формула 1 вече не се правят практически тестове, всичко се подготвя и се изпраща на самата писта. Естествено, преди това се изследва в заводите по различни начини, но тогава, когато ти нямаш достатъчно опит на пистата, често пъти може да се получи така, че не всичко работи както трябва. Наистина много трудно е да се отдели някакъв компонент, някаква област, в която най-често да настъпват проблеми. По-скоро отпаданията, според мен, в последните десетилетия и повече са свързани с пилотски грешки, с удари, с инциденти, нещо такова. Технически проблеми, като тези, които имаше в миналото, в модерната формула, много, много по-редко се случват. Сега това, което стана с Red Bull тази година, е наистина невероятно. И с първото състезание, и след това, това, което се случи на Макс в Австралия, са проблеми, които никой не е очаквал. Сега, дали всичко това е свързано с горивата, по какъв начин, промяната в начина, по който се сглобява и интегрира за движещата система в автомобила, също е много интересен. По темата имам един така съвнително просторен материал в последния брой на списанието. Активността на горивото, самите тръбопроводи в тази задвижваща система на Honda, които са малко по-външно разположени спрямо тези при останалите отбори, дали са причината, защото нещо подобно спомена Хелмут Марко. Така че това са доста редки, как да кажа, доста редки инциденти. Случва се някой път и проблем с електрическата система, но пак казвам, много по-редки са инцидентите сега, отколкото в миналото. Но миналото, примерно, имаше напрекъснати повреди в двигателите, напрекъснати повреди в скоростните кутии, но всичко беше на едно съвсем, съвсем различно ниво и като производство, и като сглобяване, и като всичко останало. Формулата беше някога гаражен спорт, в крайна сметка, и нормално е да има много повече проблеми, които решаваха и световни титли. Сега от много-много години, може би последният случай беше 2016 година, в който повреда в двигателя, примерно на Льюис Хамилтън, облекчи в огромна степен спечелването на титлата за Росберг. Т.е. технически проблем наклони везните в една или друга посока. Миналата година, си спомняте битката Хамилтън-Верстапен в изключителни състезания, двамата нямаха нито един проблем в автомобилите, което беше също забележително, защото една повреда в едната от двете коли щеше да направи другия шампион. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.